С дължина над 32 км, чиста вода и красиви брегове, язовир Кърджали от години е предпочитано място за много туристи. Хотелите никнат един след друг, само че къпането навсякъде е забранено. Предупредителните табели са избелели от слънцето, но ги има. Въпреки това много хора смело нагазват във водата. Къпите ли се в язовира? Да, чисто е. А не ви ли е страх? Не. То няма вълни. Няма спасител, ако стане нещо? Ние сами сме си спасители. Кой да знаем да плуваме? Община Кърджали отдавна се отказала да поддържа плаж на язовира. Бреговата ивица е собственост на държавата и никой не я стопанисва. Детето ви плуваше в язовира. Не ви ли е страх да го пускате вътре? В принцип ме е страх, да, и затова го наглеждаме. Не му дава много навътре да влиза. Трябва да с наблюдател. Дай, сваляме. Не трябва ли да има спасител според вас, вместо вие да правите това? Ще е хубаво, ако има, да. Единственият вариант плажа да стане охраняем е да бъде отдаден на концесия. Хората са готови да плащат за собствената си безопасност. Ако са достъпни цените, бихме предпочели, защото ние си имаме язовир. Защо да ходим, да речем, да се дигаме с километра да ходим на море? Язовирът е хубав, но и опасен. Само през миналата година са регистрирани 12 случая на удавяне, така че дори и да е жега, внимавайте с водата.